Спартак Варна и Ботев изиграха интересен и крайно драматичен матч, завършил 2-2, след неговия край двата отбора съжаляваха за изпуснатата победа. Домакините за това, че бяха по-активни отборче, създадоха и след това пропиляха доста голови положения, но в крайна сметка трябваше да платят данък за многото си грешки в защита. Канарчетата от своя страна едва не могат да бъдат доволни, след като 15 минути преди края водеха с 2 чисти гола, но допуснаха изравняване. И в двата тима липсваха по една водеща единица. Нападателят на домакините Младен Стоев бе наказан, а Георги Какалов се водеше безследно изчезнал и въобще не дойде във Варна. Гостите поведоха още в 6-та минута, когато Красимир Кръстев се възползва от неразбирателство в отбраната на Спартак. През първата част жълтите минаха само още веднъж в центъра, а домакините сътвориха само една по-опасна атака, при която ударът на новото попълнение Бойко Величков мина над вратата. За сметка на това, на трибуните феновете на гостите взеха солиден аванс, както по отношение на хвърлените бомбички, така и като гласови данни. Втората част бе далеч по-качествена. Още от самото начало домакините натихаха съперника си в неговата половина и се заредиха пропуски пред Арсов. В 51-та минута обаче защитата на Спартак отново сгреши и пак Кръстев се разписа за канарите. Изглеждаше, че матчът е свършил, но когато на терена са два не особено добри отбора, всичко може да се случи. След пропуски на Боян Илиев, Иван Найденов и Владислав Мирчев за Спартак и на Саид Ходжа за Ботев, бе време и справедливостта да се върне на коритото. Така първо Найденов се оказа най-съобразителен в едно меле пред Пловдивската врата и намали, а 2 минути преди края резервата Мирчев се възползва от грешка на вратаря Арсов и фиксира крайния